Лудогорската принцеса Христия Тодорова и дебютния полет на Орела. Окрутиха римските орли от Лацио, сега Лудогорец се готви за своя нов полет. На хоризонта е Валенсия. Страхотна хореография от весь сектор изправя на крака публиката на националния стадион Васил Левски. Страна, моя България, в изпълнение на 9 годишната Крисия Тодорова, която от Разград, и полетът на Орела, властелина на птиците, и олицетворяваш свободата на своя полет, стремежа към висотите. Там се устрои на Лудогорец, сега мила родино. Слънце траки Yeah.